Така, здравейте на всички. Това е един проект, който изпълнявахме преди how much years before? 5 years. Преди 5 години стартиран. Това нещо трябваше да го изпълнявам аз тук, трябваше да живея дори аз, но така и не стигнахме до там. Това е едно таланско помещение, което се превръща в два апартамента. Много е яко, много ми харесва. На центъра на град Пловдив се намира. И сега ще ви покажа останалата част от къщата. Това тук всичко сме го шпакловали и сме го правили ние, с момчетата, с които работя. Къщата е правена някога на времето за болница. Но в последствие се променят нещата. Апартаментите са брутално големи, високи, просторни, просто много яко. Вратите, всичко е запазено, абсолютно всичко е шлайфано и направено. Тук беше един голям апартамент, само че го разделихме на две и станаха два малки. Ето това тук е апартамента, който са живяли първите собственици, за които са правили болницата. Много е яко, много е красиво и най-хубавото е, че са запазили абсолютно всичко. Собственичката е много готин човек, много упорита, не се спира определено. Много ми харесва, че абсолютно всичко е запазено в естествения си вид. Абсолютно всичко, стълбищата, всичко е направено и е запазено по този начин. Двора е брутално голям, много е як, много е готин. Имаме си и кладенец, който вечерно време свети. Ето тук вътре. Градина. Ето там също има една сградичка, която се ползва като за спане. Най-вече много красиво е направено, двора е много готин. На центъра на Пловдив си. Ей, този камък също го правихме ние. Заедно с собственичката, не знам колко се вижда. Да. Такъв камък повече не бих се хванал да реда, защото е много тегава работата. Но е много хубаво място. Много ми харесва. Много труд сме хвърляли тук. Страшно много труд. Цялата сграда. Жената се е борила 5 години да го направи това нещо и накрая с момчетата дойдехме и за 5 месеца и 5 дни направихме абсолютно всичко. Много готино място. Харесвам си го. Един от добрите ми проекти, които съм правил. Чао ви и хубав ден!